Три села в община Каулиново изграждат нови спортни площадки. До началото на лятото в селата Такач и Средковец ще бъдат завършени модерни зони за физическа активност, съчетани с пространства за отдих. Средства за изпълнение на проектите в размер на близо 314 000 лева са отпуснати с постановление на Министерския съвет в края на миналата година. В началото на тази седмица с първа копка стартира трети мащабен проект за спортна инфраструктура. Спортна площадка на стоеност 100 000 лева без ДДС за село Загориче, така че капиталовата програма на община Каолиново върви под пълна пара. Проектите предвиждат дейности по благоустройство и озеленяване с цел зоните да се ползват активно от децата, младежите и възрастните хора, допълни кметът на община Каулиново Нида Ахмедов. По негови думи, вложените през годините милиони левове за спортна инфраструктура и нови детски площадки са дългосрочна инвестиция в здравето на хората и в подобрена жизнена среда. Имаме изградени два супермодерни стадиона на територията на община Каулиново. В три населени места има мултифункционални спортни площадки към училищата. Това са големите населени места – Браничево, Пристоя, Тодор и Кономово. Направихме града в Каолиново към училището. Прекрасно съоръжение – Игрище за футбол с изкуствена трева, отделно две площадки за волейбол, за баскетбол. Съоръженията наистина са много хубави. Тази година правим за още три населени места, така че този процес продължава.